пропуста се разлисти. Дамяно хубава, Дамяно моме, Дамяно хубава, Дамяно моме. Тази част на годината под балканските котловини ухаят на рози. Розовите градини се огласят от песните и смеха на розоберачите, а всяко под балканско градче прави празник на розата. Най-важно за един успешен розобер? Ами най-важното е самото гледане на розите. Оране, поддръжка, пръскане, желанието. Най-вече е желанието за гледане на рози. А как е най-правилно да се прави розобера, за да се запази розовия цвят? Сутрин много рано, преди изгрев слънце, от 5 до към 9:30-10 максимум. А как трябва да се съхранява този събран розов цвят, за да не се загубят качеството? Ами, в кошници, кушови, да не може да се спарва. Намираме се в момента в новопостроената сграда на Музея на розата. Сградата е построена 2016 година. Представлява 1200 квадрата експозиционно пространство, като тук в Музея на розата в община Казанлък ние разказваме за историята на българското розопроизводство, традициите, които имаме в района, свързани с тази така изключително важно за нас растение и продукт. Скоро, на 31 май, ще открием една прекрасна изложба, която е съвместна с исторически музей, с край Национален исторически музей в София, която така допълва и разказва и показва нови неща от фондовете на исторически музей Искра, свързани с Казанлъшка маслодайна роза. Иначе тук в двора на Музея на розата, в нашата розоварна, ние по изкуствен път показваме процеса на добиване на розово масло или розова вода. Хората да могат да се запознаят с примитивната розоварни, с розоварната, която в последствие модернизацията на българското розова индустрия правят с тези 800 литрови казани и общо взето с историята на българското розопроизводство във времето и до сега. Порцията е 1 към 4. Килограм рози, 4 литра вода. Запушва се казана, виждате как съм го обмазал тук с тесто, за да не може да излиза парата. След като дестилата заври, парата идва тук в шапката, образува конденс, малки капчици, които тръгват по тази тръба, минават през кацата. Кацата служи за охлаждане. Тръбата минава директно през кацата, т.е. не е серпентина. И най-накрая отдолу събираме розовата вода. Тази розова вода се събира първите 20 литра, като тези 20 литра се приваряват повторно. При повторната приварка получаваме отново розова вода, но с голяма концентрация на розово масло. Маслото, разбира се, като по-леко изплува на повърхността. Процесът е прост като технология, но изключително трудоемък, понеже, както казах, за получаването на литър масло са нужни между 3 тона и 3 тона и половина рози. Може да си представите един такъв казан, събира 20 кг розов цвят, да се приварят 3 тона, колко е трудно всъщност. И всъщност оттам идва и високата цена на розовото масло. Розите са много обемни, просто за това се събират и толкова малко в такъв казан. В миналото са го наричали българското течно злато, като цената му е варирала с тази на грам злато. Грам масло, грам злато. И до ден днешен цената му е доста висока. В момента на пазара литър розово масло струва около 10 000 евро. Според производителите, формираната цена на розовия цвят е около 3,60 лева за килограм.